За мен тази нова усмивка е като едно красиво, изящно бижу, което вече няма да сваля от себе си и което ще нося винаги. Казвам се Русица Радилова. С доктора се познаваме от 2008 година. Имала съм щастието да работя с него в студиото. От този период ми е останало като идея, че ако променям нещо, ще го променя по този начин. И при точно този лекар, защото му имам 100% доверие по отношение на качеството и на всеки един елемент от процеса на работа. Да ти се довери колега е предизвикателство. Когато на стола ти седне специалист с опит повече от 20 години, трябва да си безупречен. На доктор Русица Радилова направихме 8 порцеланови фасети. С тях изправихме наклонените настрани зъби. Запазихме нейния цвят, така че всичко да изглежда естествено. Най-голямата ни награда е, че не е спряла да препоръчва клиниката, след като ни е била пациент. Има една българска хубава приказка – трай бабо за хубост. И доктора само ме гледа и вика, харесваш се зъби. Ма как няма да ги харесвам? Как няма да кажеш на някой, че си свършил добре работата? А доктора е пич, доктора много хубаво работи. И наистина ги направи нещата. И моето желание беше да имам едри зъби, които доминират. Зъбите са близки до моите и са естествени. За мен това е най-важно. Не са белите беширени, ярко бели, а са точно с жълти нюанси някъде, съвсем да си изглеждат като истински, като моите зъби. Моите зъби си бяха жълти в шийките, в момента са си... Това са си моите зъби. Много съм доволна, много съм щастлива, усмихвам се постоянно, не спирам да се гледам. Ако някой днес ме обвини, че съм самовлюбена, изобщо няма да споря с него, защото наистина съм влюбена в себе си с тия нови зъби. Така. Oh.